Здравейте на всички! Казвам се Никола Николаев и днес ще ви разходя по дъното на язовир Тича. В момента се намирам на място, което е един от ръкавите на язовир Тича. Язовир Тича има множество ръкави, мога да ви покажа на картата. Ние се намираме край село Ловец. За да бъде създаден язовир Тича, са заляти 3 села. Виница, Староселка и още едно, на което не се сещам името. Мръсните комунисти са заляли 3 села, за да може да има вода за 3 големи български града. Град Шумен, град Велики Преслав и град Търговище. Това, което може да видим тук, е дъното, до което буквално ни доведоха в момента нашите управляващи. Нашите управляващи ни доведоха до там, че в Централна България населени места да бъдат с режим на водата, нещо, което е било по царско време, когато хората са ходили в клозети. В момента на място, на което вървя, трябва да има поне 10 метра вода над мен, а водата продължава да се все надолу и надолу. Основното място, от което се захранва язовир Тича, е Върбишкия Балкан, понеже там горите са големи, помещават се големи количества вода и една от реките, река Камчия, която се влива там, спомага за напълването на този язовир. В момента реката не прилича на нищо, язовира се изпразва с огромни темпове и чудо! Новия водопровод, който бе построен за няколко милиона, стартира с тиня. Стартира с тиня и с 90% или 80% загуби по трасето. Може да си представите какво представлява това нещо. Премиера Главчев търсил къде е водата от язовир Тича. Ми ще му покажем. Имайте предвид, че стария водопровод имаше загуби от порядъка на 50%. Половината от водата заминаваше някъде. Или някой се е вързал някъде недокументирано, или има отечки на вода, които са от старост, понеже няма кой да ремонтира тръбопровода. Тук ще говорим за плюсовете и минусите, по-скоро за това, което се случва и което е пагубно за водопровода. За канализация не искам да говорим, защото нещата са още по-отвратителни. Тук в момента намирам дънни въдици, плувки, скъсани мрежи, миди, или ние си ходим по едно чисто дъно. Може да видите, тук има няколко островчета, които когато водата се покачи повече, се превръщаха няколко места, които се превръщаха в островчета и хората хореха до там с лодките си събота и неделя, ловяха риба и така нататък. В момента се виждат дънери по дъното на язовира. Имайте предвид, че предимно ръкава, който се стапя, когато падне нивото на язовира, е Ивановския ръкав. Той първи изчезва, понеже е най-нависоко. Тук, това място, колкото и да е бил празен язовира, до сега не е бил толкова празен сигурно 30 години. Ако ние и някой от нас са смей на хората покрай Ловеч, където са с режим на водата, имайте предвид, че скоро време и ние ще бъдем с режим на водата. Тук в момента ще ви покажа, има копита. Тук има копита и миди по дъното на язовира. Мога да ходя спокойно с обувки, без да се калям. И водата слиза все по-надолу и по-надолу. Даже тук има в момента следи от автомобилни гуми. Или толкова са сухи нещата, че може някой да реши утре да си построи къща тук и да сложи един соларен парк. Всъщност, може да не съм далеко от истината, защото това, което се вижда тук,
е наистина много подходящо за един соларен парк. Искам да дам една много добра идея на всички екоподдръжници, всички гербери, които са с извратено мислене и мислят всичко лошо за нашата природа. Искам да им подам една добра идея. Що не направите това място парк соларен, от който да се захранваме с ток на много по-ниска цена, естествено. Който вярва от вас в тая глупост, за сметка на нашата природа. Тук да не говорим, че огромна част от... Ето още миди има. Да не говорим, че огромна част от селата, потънали в този язовир, в момента са се показали. Показали са се, има керамиди, които са на 100 години и повече. Така че съвсем спокойно това управление ни връща към дъното на дъната. Правете си сами сметката, ще се включим от друго място. Искам да ви покажа язовир Цонево, искам да ви покажа язовир Йовковци и повече от 2-3 язовира не искам да ви показвам, искам сами да се сетите какво предстои, защото ние го позволяваме това нещо с мълчанието си. Правете си равносметка, ще се включим от друго място. Благодаря. Искам да ви покажа състоянието на още два български язовира, единият от които е третият по големина язовир в България. Язовир Цонево е с около 330 милиона кубика вместимост, като в момента може да видите какво е останало от него. Този язовир е създаден с цел напояване на околността около Варненска област, понеже там граничи с... близо е до границата с област Бургас и с област Шумен. Този язовир е стигнал до това си състояние благодарение на недобростопанствеността. Този язовир, ако се беше контролирал така, както трябва да се контролира един язовир, не мисля, че ще да бъде толкова празен. Безводието, че безводие напоследък е факт. Обаче няма как по времето на лошите комунисти язовирите в България да са пълни, а по време на демокрация те да бъдат празни. Нито поради глобалното затопляне, защото подпочвените води в България са огромни и те винаги могат да бъдат извличани на повърхността и да бъдат употребявани заедно с другите притоци на реките, които се вливат. Така че не мисля, че времето и сушата са виновни пряко за празните язовири в България. По-скоро некадърното управление на водоемите е довело до това им състояние. Може да видите в язовир Цонево какво се случва, може да видите чудните скали, които по принцип винаги са били във вода, но от няколко години стоят на сушата. Искам да ви покажа също и язовир Йовковци, който е също огромен язовир в България, 92 милиона кубика и няколко стотин хиляди по информацията, която проверих, е язовир Йовковци. Този язовир е създаден за домакинства, общо за над 250 хиляди души. Значи мръсните комунисти са създали водоеми, от които ние да пием вода, защото цяло Велико Търново, цяла област Велико Търново се захранва от там. В момента на места има режим на водата, както в област Плевен. На отделни места има също режим на водата. Значи нас наистина ще ни докарат до царско време. Време, в което хората са газили в цървули, сега няма имаме цървули, ще имаме адидаси, обаче за разлика от преди. Така ли приликата с преди ще бъде това, че няма да имаме вода, няма да имаме канализация. Искам само да направя един паралел, понеже тук над 50% от водата знам, че се губи от язовир Йовковци. В Шумен, по-скоро в област Шумен, на язовир Тича направиха водопроводен ремонт на водопровода. Добре, че не са започнали да правят нищо отделно по канализацията на околността, защото ме е страх, че стане също като с водопровода на язовир Тича, като преди ремонта загубите на вода са 50% от цялата вода, която се доставя до домакинствата. След ремонта, в един момент, загубите на вода достигат до 80%, т.е. ние с ремонтите си правим нещата по-зле.
само за да може едни фирми да лапат, да се нагълтат с пари и да няма нищо в замяна. Това са неща, които са близки до акъла на всеки разумно мислещ човек и всеки, който не обръща внимание на това, ще стои жаден и мръсен заедно с останалите, които виждат какво се случва. Не е за друго, а защото си траем. Трябва да спрем да си траем, трябва да покажем съпротива. Да не позволяваме на безродниците да ни оставят без вода. Чао и до скоро!